България е сред най-старите държави в света. Земите ни са населявани от славни и смели хора, за които говорят древните хроники и легенди. По време на Възраждането, българската интелигенция поддържа виждането, че ние българите сме потомци на древен народ, който е обитавал Балканите. Това ясно заявява анонимният автор на зографска история, написана през 1785 година. Отец Пиридон Габровски през 1796 година смята победителят на северните траки, император Траян, за победител на българите. През 1844 година излиза книгата на Христаки Павлович «Царственика или история българская». Там той също твърди, че цар Декебал е властвал над българи, а Траян е бил негов противник. През 1865-та Георги Раковски пише в Българска старина следното. Не, че не признаваме познатите някои си по-последни преселения от север, но че щем доказа необоримото, защо ние сме първите и най-старите жители на Европа. Отново в Българска старина от 1865 година Георги Раковски говори, че познатите от старите елински писания пелазги са всъщност българи, а пелазгите са считани за предгръцкото население на Южните Балкани. В буквар, създаден от Кузман Шапкарев през 1868 година, се казва, че дедите ни са на Балканите още през апостолски времена. Първи век. Това е повече от половин хилядолетие преди наложеното, без доказателства, твърдение за установяването на българите на юг от Дунава едва в края на 7 век. През 1893 година Цани Гинчев написва своята тракийска теория, според която ние сме потомци на древен балкански народ, и дава обяснение за това защо в българският език се наблюдава изпадане на падежите, докато останалите сродни езици са падежни, като са дадени обяснения за произхода на така наречения Балкански езиков съюз. Роденият през 19-ти и публикувал свои работи в началото на 20-ти век Никола Йонков Владикин казва: ние сме потомци на траките, които са повлияли голяма част от населението на Европа. Да, когетите са учители на северозападните славяни и германите. Останалото довършиха латинците, които внесоха почти целия си език в езика на европейските народи. Самите латинци или римляни, както говори преданието им, записано от Вергилий и Тит Ливи, били образовани от траките. Няколко години по-късно, през 1907 година, доктор Ганчо Ценов публикува своята работа «Праотечеството и праезикът на българите. Историко-филологически издирвания». В тази книга са слабо познати, но ценни исторически извори, които изясняват много спорни проблеми от миналото ни и показват, че сме потомци на древен балкански народ. Дадени са и доказателства, че титлата княз не е заемка от германски и че нейното ранно предаване в старобългарските епиграфски паметници е под формата «Канес, Канес». Доктор Ценов набляга на факта, че дедите ни никога не са носили титлата хан, нито държавата ни е била ханство. Но вижданията му изобличават заблудите, посети от тогавашната историческа школа, и поради това този родолюбив учен бива несправедливо наклеветен, осмян, отречен, а впоследствие забранен за цитиране. Само 4 години по-късно, през 1911 година, Никола Владикин се изявява отново и прави впечатляващо изявление в книгата си «История на древните траки. От новокаменния период до времето на цар Борис». То гласи: между това, едно престъпление е извършено над един от най-великите народи на древността, на които Европа и Индия дължат населението си, цивилизацията си, дори езика, на който говорят, като е стъпка на историята му, славата, творческия му гений и целият е хвърлен в бездните на мрака. Този народ е творецът и стълбът на арийството. Той е тракийският народ. През същата 1912 година излиза работата на Даскалов «Скити и сармати – прадеди на славяни и българи».
Малко по-късно, през 1913 година, на бял свят се появява друга книга на същият автор – Българите – потомци на царствените скити и сармати. Тя също е важна по съдържание, най-вече като си има предвид, че Стефан Византийски нарича скитите тракийски народ. А според Прокопий, сарматите спадат към семейството на северните траки – гетите. От своя страна историкът Георги Белашчев причислява скитите и сарматите към голямото тракийско семейство. Даскалов казва: Хомеровските сведения за тракийската култура позволяват да предполагаме по-ранен период на нейният разцвет. Находките от Босуджук в Фригия твърде ясно говорят, че троянците са един от малоазийските потомци на тракийско-фригийските племена. Прогресивният учен свързва миналото ни с прославените от Омир траки и техните роднини трояните, защото съществуват и други свидетелства, освен материалната култура, които показват, че нашите предци са обитателите на Троада. Древните названия Илиос, Ида, Скай, Камандър, Зелея имат паралели в тракийската ономастика и са обясними на български език. След Даскалов, през 1926 година, в работата си «Размишления върху произхода на българите», интелектуалецът и родолюбец Даниил Юруков представя своето виждане за местните корени на българския народ. Нашите историци често се оплакват в писанията си, че нямало паметници, за да се открие истината. Какъв по-добър паметник от езика и наречието? Езикът и наречието са неща, които най-вече се съхраняват във всичките векове и поколения. Всичко това не е ли най-добрият паметник и най-доброто доказателство за произхода на един човек или на един народ? И ако и днес в някогашните Тракия, Македония и Дардания се говори един и същи език, с три различни наречия, според както са били разделени политически и в най-древните времена, това не е ли доказателство, че там живее един и същ народ и че този народ е живял в същите места още от времето на Херодота? През 1929 година доктор Иван Селимински тълкува пропагандираните от казионните учени нахлувания на старите българи по много по-логичен начин. Този обичащ родината и истината духовник смята, че походите на старите българи не са били нахлувания на чуж народ, а опити за освобождаване на поробените от Римската империя братя. Според доктор Иван Селимински, историята на политическото ни съществуване се отнася до 1000 години преди Христа и свършва на 1430 след Христа, т.е. продължение на около 2500 години. През 1930 година един родолюбив български духовник, архимандрит Кирил Рилски, стига до истината и дръзко я прокламира, обявявайки ни за потомци на старите български народи. Кирил Рилски смята, че дедите ни принадлежат към старите тракоилирийци, които са обитавали земята ни от незапомнени времена. Допълва и това, че по време на апостол Павел, дедите ни на юг от Дунава са били свободни римски граждани и са се ползвали с всички привилегии, произлизащи от това. Тук апостол Павел основал първата християнска църква на Европа. През 1937 година излиза най-значителната работа на доктор Ганчо Ценов – книгата «Кроватова България и покръстването на българите». За пореден път Ценов поднася доказателства, унищожаващи господстващите теории, но и за пореден път до промяна не се стига. –